Това е ехографска снимка на 75 годишен пациент с тумор в пикочния мехур. Започваме с оглед на пикочния мехур отвътре с камера през пикочния канал. Това е туморната формация. Това е началото на оперативната интервенция с лазер, като в дясно долу се вижда лазерната сонда, светеща в зелено, и хода на оперативната интервенция. Тук се вижда почти пълното отстраняване на тумора в цялост до здраво, без абсолютно никакво кървене. Това е вече мястото на отстранената туморна формация в мехура. Това е момента на отстраняване на тумора от пикочния мехур. Пациентът беше изписан на следващия ден без катетър.